Дневникът на един дръню. Родрик Командори. Втора част. Септември. Мама явно е била доста доволна, че ме накара да водя онази хроника миналата година, защото сега ми купи още един такъв бележник. Спомняте си, как казах, ако някой го пак ме види с книжка, дневник, ще получи грешно впечатление. Точно това се случи днес. Женча! Пляс! Сега Родрик знае, че имам друга хроника, затова по-добре да я паза на сигурно място. Всъщност той докопа предишната преди няколко седмици и това предизвика катастрофа. Изобщо не искам да говоря за тази случай. Дори без неприятностите на Родрик, обаче лятото ми беше доста смотано. Семейството ни не отиде никъде и не правихме нищо интересно, за това беше невиновен татко. Той ме накара да се запише отново в отбора на плуване и искаше да се увери, че тази година няма да пропусна нито една тренировка. Татко си е въобразил, че съм Татко си е въобразил, че съм предопределен да стана велик пловец или нещо такова, затова всяко лято ме кара да се записвам в отбора. На първата тренировка по плуване преди 2 години ми каза, че когато съдията стреля с пистолета, трябва да скоча в водата и да заплувам. Само дето не спомена, че пистолетът стреля само с халосни патрони. Затова аз много повече се тревожих къде ще попаде куршумът, отколкото да стигна на другия край на басейна. Дори след като татко ми обясни цялата идея с стартовия пистолет, все още бях най-слабият пловец в отбора. Обаче на празненството в края на лятото все пак спечелих наградата най-голям напредък. Това беше само защото на последното състезание постижението ми беше с 10 минути по-добро, отколкото на първото. И така татко вероятно все още ме чака да достигна пълните си възможности. От много гледни точки, участието в плувания отбор е по-лошо от ходенето на училище. Първо, трябва да бъдем в басейна в 7:30 сутринта, а водата е ледено студена. Второ, всичките сме натъпкани в 2 плувни коридора. Затова винаги след мен плува някой, който се опитва да ме изправя. Извинявайте, телефона ми няма батерия. Сега само. Така. Причината да ползваме 2 коридора е, че тренировките по плуване са едновременно с уроците по воден джаз. Всъщност се бях опитал да убедя татко да ми позволя да се запиша на воден джаз вместо на плуване, но той не щеше и да чуе. Изчакайте само страничката. Това беше първото лято, в което треньорът ни разреши да носим плувни шорти вместо нежи манички гещенца. Според мама, обаче старият мански народник бил напълно достатъчен за мен. Сред тренировките по плуване Родрик ме взимаше с микробуса на групата си. На мама й беше хрумнала щурата идея, че ако с него прекарваме приятно време, заедно на връщане всеки ден, нямаше да се караме чак толкова много. Нищо подобно. Това в действителност дори влошаваше нещата. Родрик винаги закъсняваше с половин час. Освен това, никога не ми даваше да седна отпред. Казваше, че хорът ще му съсипе седалките, въпреки че сигурно микробусът е сигурно на поне 15 години. Пст! Извинайте, котката ми нещо ме разсейва. Микробусът на Родрик също няма седалки отзад, за това, че трябваше да се тъпча там заедно с инструментите на групата. На всяко спиране се молих някой от барабаните да не ми отнесе главата. Накрая започнах просто да се прибирам пеша, вместо да пътувам с Родрик. Смятах, че е по-добре да се вървя по 3 км, вместо да рискувам да получа мощно сътресение в микробуса. В средата на лятото реших, че в отбора по плуване изобщо взето ми е писнало за това, че измислих номер, с който се отърва от упражнения. Плувах по няколко обиколки, след което молех треньора да ме пусне до тоалетната. После се скривах в съблекалните и изчаквах до края на тренировката. Единственият проблем с плана ми, че в съблекалнията за момчета температурата беше силно 4 градуса, така че там беше дори по-студено, отколкото в басейна.
трябваше да се убивам в туалетна хартия, за да не получа хипотермия. По този начин прекарах голяма част от времето си през лятната ваканция, затова и всъщност очаквам с нетърпение да започна новата учебна година. Вторник. Когато днес не пристигнах в училище, всички се държаха странно около мен и първо не разбрах какво става. После се сетих, че все още имам сиренавото докосване от миналата година. Бях го хванал през последната учебна седмица и напълно бях забравил за него. Проблемът с сиренавото докосване е, че си стои от теб, докато не се предаде на някой друг. Никой не се доближаваше и на 10 метра от мен, за това, че си знаеш, че ще трябва да остане моя за цялата учебна година. За щастие в класната стая има нов ученик, Джереми Пиндъл. И така поне този проблем беше решен. Първият ми час беше по математика и учителят ме сложи точно до Алекс Аруда. Или Аруда, не знам. Най-умното дете в класа. От Алекс се преписва супер лесно, понеже той винаги приключва с контролното по-рано и си оставя листа на пода до себе си. Приятното е да знам, че ако изпадна в нужда, мога да разчитам той да ме замъхне. Децата, чието фамилии започват с първите букви на азбуката, ги изписват по-често, затова накрая те стават по-умни. Алекс Аруда е умен. Сега ще ви кажа. Ето го, виждате го, Алекс Аруда. Това е Кристофър Ягел. Да, чакайте, сега ще почна да чета пак. Мога да се сетя само за едно хлапе, което наруши правилото за фамилиите, и това беше Питър Шрьодер. Питър беше най-умният в класа чак до 5 клас. После някои от нас започнаха да се подиграят с как звучат инициалите му. Господинът, отговор е пише. Да, пише. Напоследък Питър изобщо не вдига ръка и е станал посредствен ученик. Като си помисля, чувствам се малко глупаво за историята с пише и за това, което стана с Питър. Но пък е трудно да не си припишеш заслугата, когато ти падне слушай. Както и да е, днеска получих съвсем свестни места по всички предмети, освен по история. Учителят ми е господин Хаф и понякога ми подсказва, че е преподавал на Родрик допреди няколко години. Господин Хефли, вие сте на този стол Чакайте малко. Господин Хефли, вие ще седите на този стол до катедрата. Мама каза... Чакайте малко. Сряда. Мама ни кара с Родрик да помагаме повече в къщи. И сега двамата отговаряме за миенето на шините всяка вечер. Правилото е, че не ни дават да гледаме телевизия или да играем в видеоигри, докато не са измити и всичките съдове. Трябва да ви кажа обаче, че Родрик е най-лошият партньор за миене на чини в света. След вечеря той се качва в банята си и се застоява там само 1 час, докато слеза обратно и аз вече съм приключил. Искате ли да видите? Сега ще ви покажа картинката. Не знам защо го правя, просто да ви покажа. Ето я картинката. Ето я и другата, за да ви я покажам, да не се мъча повече, да си вдигам телефона. Ако се оплача на мама и на татко, Родрик си минава с едно и също смотано извинение. Тялото ми си има режим. Мисля, че сега нашата така или иначе твърде загрижен за малкия ми брат Мани да се занимава с кавгите на Родрик. Вчера Мани нарисува рисунка в забава. Майко, защо не мога да чета думи като хората? Вчера Мани нарисува рисунка в забавачката и на мама и татко доста се разстроиха, когато я намериха в раницата му. Има 2 човечета това е рисунката въпросната. И извиняйте за лошото ми четене, не мога да чета като хората някой път. Просто съм разсеян.
Аз ще помислих, че на рисунката са те, затова сега те се правят на много влюбени пред май. Толкова много те обичам. И аз толкова много те обичам. Аз знаех кого всъщност изобразяваше рисунката. Мен и Родрик. Онази вечер се скарахме много лошо за дистанционно снимание и видя всичко. Мама и татко обаче нямаха нужда да знаят това. Добре, това е днес за четенето. Утре ще продължа пак. Добре, довиждане, до нови срещи. Чао ви. Няма да си покажам лицето. Чао.